И здравейте Какво? хора, аз съм Boot Phoenix PG и тук при мен е Evil Lion. Да, здравейте. Ам, и това е първия геймплей за канала ми. И сега играем Hearthstone. Да. Ам, интернетът ми е малко тъп. Ще трябва да го оправя. Option. Само да намаля малко звука. Тъй. Сега ще игра малко ранкет. Окей, аз ще изгуша си довърша мой епизод. Не, ако искаш ще снимай. Мен не ми пречи. Не, защото много ще говоря, бе. Сега само ще Аз няма изгуша с говоря някакъв почти малко. спокойно, аз не говоря на клиповете си. Най-много си Вау, говоря с тебе. приказвай си така и става, майде. Да, не съм качал от много време, главно защото ме мързи да снимам и да се занимавам, но реших сега да почна тъй. О, срещу себе си, чизи. Мраз, когато игра срещу себе си. Хубаво. Ама ще да стане бяло, не се изпълним. О, сменя се кожата. Забрал съм го. Какво призова? Ами... Окей, щом казваш. Да, знаех, че така ще играе. Главно защото я щях да играя така. Само че... Добре. Така, да ми произведе тази карта. Стискам палци. Не чарч, не чарч, не чарч. Yes. Фак. Да ти скапаният покук скапан. Покън. Хубаво. Или тука. Айк. Така, ще го бия този буков, ще ме дразни. Оп. Хубаво. Пак какво беше? Виж?
О, не. Си гледаш работа, няма ти остава тази жива. Ама аз нямам друг шанс. Друг избор нямам. Пук. Та карта много умрела. Мразя ми много. И тая пак я мразя. В принцип тази карта не се оставя жива, защото става лошо. Хубаво. Тъй. Сега директно. О. Та хейна аз и нямам, не знаем защо. Ай стига бе. Пак си буклук. Имам Giant, което е хубаво. Сега ще направим така. Той бист ли е? Добре, че не е бист, ще се прецакам яко. Тъй. Плавно. Хубаво. Сега ще видим какво ще стане. Дали ще измъдри нещо. Ехей. Ай, те отидех. Well played. Тук. 5. Тук. Да, първата игра ще ми бъде загуба, но както и няма да се притесняваме, ще изиграем още една-две. Мразя да играя срещу себе си, защото почти винаги губя. И... да. Така, рунд втори. Стискайте палци, хора. Мразя кога така стане.
Запри се. Супер. Ще губим и тая. The light shall bring victory. Let the hunt begin. Втори, значи. Защо съм втори? Пукни се, пукни се. Ще върна за втори минут след малко. Готово. О! My apologies. Тук съм. Окей. Още ли снимаш? Да. Дайте много хора. Ама говори. Аз говоря, само че... Само че си мълчиш. В момента съм напрегнат. В напредното положение. Защо? Да. Какво представа? Вау. После ще ти искам да видиш колко яко ми се получи чистилма. Мисля, не съм го завършил все още, но за да се получава супер яко. Окей. Чакай, аз да започна да си рендвам първия. Къде е втори епизод на Юкокрафт? Това са трети епизод ли ти беше? Това е, че това ми е втори. Здравей. Ага. Трябва ще сложа интрото първо. Юкокрафт да е. Това не трябва да правя. Това е най-важното нещо. В интрото на Юкокрафт. След това се прави клиповете. Ай бе, колко време мислиш бе, пустиняк? Чакай, така да е. Вау! Трафъка. Уау, значи... Коя? По-бърза победа за мене. Вау! Оп. Майтър, what the fuck? Така. Той май се предаде, не съм сигурен.
Така, малко шалаги, но... Ето. Сега излак. Какво писах? А, да, той се уредна. Да, хора, ето я и втората ни победа. Така е първата победа. О, вау! Вече съм 20 Да, ранг. купиш. А? Искай да купиш. 20 ранг. Ето, ЛТФ. ЛТФ. Как не съм 20 ранг, как не... Аз не играх ранкет. Играл ранкет? Леле. Това е голямото. ГГ тогава. А? ГГ. Какви ти е рамко там та игра? В смисъл, играл съм дел, обаче не знам как се играе ранкет. Лесно, също като норма. Само дето качваш ранкове. И хората те пукат. Вау. Та, пак сме срещу Ендуин, той е обаче един ранг. Shall bring victory. Та, значи, комбото на той е ония носорог, където прави всички бистове чарч и те този букук. И GG направо няма какво да играеш. Няма какво да си играеш. Комбото на ония срок с така, нищо не разбрах, да, не мълче. И аз не говоря на тебе. Не, аз знам, че е така, ама нищо не разбрах какво каза. Те ще разберат, че носорога го изкарах още от началото. Is someone injured? Окей. Дещо, всеки приз почва с тази скапана карта, това е най-жалката карта, която мога да изкара. Как съм гладен. Съм бъда ходен да знаеш. Така че ще трябва да напускам. Добре, аз ще ходя ами ще дойдах малко. Окей. Напускам. Ей. Найс, заби. Job's done. Това е много яко. Пас яките карти, моите са някакви скапани евица. Яки. Как има повече карти от мене, бе? What you want? 2-2 таунт. The Beast. Така. Сега изкараме това и се надяваме да ни се падне нещо хубаво. Тъй... Ти изчезваш и готово. Дано се призве тоя.
Yes! Yes, бе, yes, бе, yes. Е, това се казва лък. Е, на това му се вика лък. И сега... Какво се падна хубаво. Тая игра сега почва добре, но сега той ще скара нещо и... GG. My turn. Супер. Тъй, значи... Тая карта ще дестройнем. Така. Ще се прикрием. Ще... Пак заби. Ако ми се изключи. И така. Сега. Бум 10 демидж. Бум още 2. Тъй. Give me a quest. И така, хора, печелим и тази игра, само да видя дали ще мога такова него. И да, благодаря, че гледахте. Аз бях Wood Phoenix BG, при мен беше Evil Lion и да, чао.